ние продължаваме с това, че е зима и че дали заради студа, дали заради лечебните му свойства, една от най-консумираните напитки сега е чаят. Повече за неговите свойства и как да изберем качествен продукт, вижте в репортажа на Вяра Петрова и Тони Петров. Чаят е най-консумираната напитка след водата. Всяка година в света се произвеждат над 3,5 милиона тона чай. Напитката съдържа изключително разнообразие от мощни антиоксидантни вещества, така наречените полифеноли, които могат да намалят риска от най-честите хронични заболявания. Учените откриват, че смъртността е с 26% по-ниска при пиещите по 5 чаши чай дневно, отколкото при консумиращите по-малко от една чаша. Българинът има ли културата да пие чай и купува ли си насипен? Последък да. Има голям напредък, що се отнася до пиенето и купуването на чай. Набляга се главно на зеления чай, понеже има много масирана реклама и са общо известни ползите от зеления чай. Известно е, че зеления чай има противовирусни и антибактериални свойства. Бори се със свободните радикали и намалява риска от рак. Зеленият и черният чай са естествени източници на флуор и са отлични средства в борбата с кариеса. За да се възползваме максимално от полезните свойства на напитката обаче, е важно да не я пием на гладно и да съхраняваме правилно листата. Най-важни са две неща. Първо, да няма достъп до влага. Второ, да няма достъп до странични силни миризми. Само прямо да не е в кухненски шкаф, в никакъв случай. И най-добре е в алуминиева кутийка. Специалистите съветват да купуваме винаги насипен чай. В пакетчетата чай се слага най-низкото качество на чая. Само там се слагат ситнежите. Това не е много чай. Лично за мен да. У нас се предлагат много екзотични видове чай с странни имена. Все по-голяма популярност добиват белия чай, пуерхът и чаят от японски дървесни гъби. Въпреки по-високата им цена, те са предпочитано средство в борбата с наднорменото тегло и повишаването на имунитета. Алтернативен начин за лечение на вируси и на стинки са билките. Вече при мен е Еню Миланов, който много добре познава народната медицина и своя света на билките. Здравейте, господин Миланов! Здравейте. Може би вие станахте свидетели и чухте разговора преди това за антибиотиците. Да. Каква е вашата рецепта в такива случаи? Трябва да кажа, че антибиотиците са бързо действащи, когато трябва да се наложи нещо, да се вземат бързи мерки. Обаче, ако се наложи за профилактика, за мен не са желателни. Профилактиката най-доброто профилактиката, действие на билките. Да. Защото в единия случай целта на антибиотика е да убих бактериите, в нашия случай да създаваме условия, при които бактериите да не могат да живеят. Добре, кажете сега, коя е най-добрата профилактика? Ами, какво да ви кажа, според случая, аз лично смятам, че всяка една болешка си има строго определени причини. И затова специфично подхождам към дадената болешка. Търся причината, която е довела до това нещо. Добре. Знае се, че примерно генераторът на белия дроб е дебелото черво, генераторът на сърцето е тънкото. Ако ние имаме лошо храносмилане, очакват се и белодробни, и сърдечни, и така. И в този случай какво трябва да взимаме? И в този случай широко спектърен и безобиден случай за нас е комбинацията от билки като ранни лист, мащерка, маточина. Интересното е, че това е билка, която едновременно е жълчно-чернодробно, едновременно е белодробно, антифекциозно и широко спектърно. А най-важното укрепва имунната защита и ни дава основание, че при дълга употреба ще получим добър резултат. А под формата на чай ли трябва да се взима? Под формата на чай, от 1 до 2 супени лъжици, зависи от телесното тегло. Ако пациента е до 50 кг, от стърка се взима 1 супена лъжица в 500 мл за парка. След изтиване се прецежда и се спива по чаша от 150 мл 3 пъти дневно. Ако са корени, са 1 равна супена лъжица или половин супена лъжица, зависи от съответните корени, върят се 5 до 10 минути в половин килограм вода и спиват се на 3 пъти. Искам да кажа, че една и същата билка има широк спектър, а няма противопоказания. Коя е най-широко спектърната билка? Ами, за мен е какво да ви кажа. Почвам от ранен листа, минавам през... Може да го покажа? От ранен листа... Трябва да го намеря да го покажа. Това в момента ви показвам нещо като замества аспирина. Ливадното това, орехче. Това замества аспирина. Да, ливадното ливадно орехче. Коренче. А къде може да се открие? Орехче.
Ами по нивите. Това е плевел. По нивите? По нивите, да. И по големите ливади. Да. Примерно, аз съм от Лом, до Лом като отида, Михайловградските ливади са пълни с орехче. А кое използваме? Използваме надземната част, особено цвета, което е приятен аромат. И него го използваме за чай. Точно така. Като заместител на аспирина. Като заместител на аспирина. Тук при мен са най-различните билки. Например, това е имел, виском албум. А, това сте поколените... вие. По коледните празници, това съм ето тук ви без мен. Е, нищо, ще ви покажем и вас. Да. За какво се използва? Така. Това е билката на спасението. Бере се по коледните празници с сърпове, пост и молитва, защото са смятали, че обител станиол създава любовни връзки. А иначе е широко спектърно. Казвам, регулира кръвното, качва ниското, сваля високото, разни отоци, жлъчно-чернодробно, кръвоспиращо, широк спектър. А сега вие тук обаче сте без дрехи, което означава, че е лято. Да, така е. Тогава се използва... Аз го бера в двата сезона. Лятото и зимата. Професор Нено Стоянов предписа да се бере през лятото, а окултните науки го предават зимата. Аз не разбрах. Зимата, по Коледа, ако го берем, за какво? За интимни радости, така ли? Създава любовни връзки. Любовни връзки. Ама това не е мое мнение, а европейско мнение. Убиват го в станиол и го раздават като подаръци. Така ли? Да. И носи любов. И носи любов. Създава му връзки, да. Да. При нас ползват и други, да кажем, омайничета, обичничета и най-различни други билки. Но това са другата страна на въпроса. Тук в момента съм показал, казахме, ранен лист отблизо. Ето ви го, за което говорихме преди малко. Преди малко това, което е широко спектърно. Да. Най-широко спектърно. Най-широко спектърно и много търсено. А трудно ли се открива? Ами, какво да ви кажа? По нашите чирини го има навсякъде. Има го. Нямаме проблеми. Може да си го наберем. И пак отново цвета се използва за чай. Ползват се цялата надземна част, заедно с цвета и корените включително. Да. Сега корените последно време мисля, че си ги вкарали в червената книга, но аз го култивирам. А вкусно ли е? Не е вкусно, не. Чиф е. А ето друго нещо, което е вкусно, е на ньовден фенювчето. Я да го видим сега и не. Сега, това са ливади, представяте ли се, следващата година тракторите ще го изурят и няма да го има. И си казвам, как да съм беден, като съм българин, когато имаме такова изобилие от лекарства навсякъде и да се ползва. Но това е вкусно. Това е вкусно. Тоест може да си го пием и сутрин и вечер като неща. Чай с мед. Това е една друга велика билка, белия оман. Белия оман. За него се говори, че е поникнал от сълзите на хубавата Елена от Троянската война и се казва Хелени. Хелени. Убива бактериите от да до я. Толкова е си... Като антибиотик. Като антибиотик действа. Значи в една комбинация от три билки направих едно лечебно вино, в което маха за 2-3 дена кашлици, бронхити, инфекции. Всичко. Да. Кои са тези три билки? Ами да кажем бяломан, перуниката и ружата. И действа като антибиотик. Като широко антибиотик. Спектърно. Широко спектърно действа. Аз като бях на морето, примерно, като ги хване грип за децата, родителите гонат с моето винце по капачка по 2-3 и готово. Накрая родител идва при мене. Дай казва това винце, че мене е хвала нещо. Шеговито. Значи какво? На нас ни трябва вино, ракия, оцет, мляко, да си свариме билките. Да. И лично, аз вече 33 години имам практика в тая област, най-важното, прави ми впечатление, че света се е насочил към тях. И самия така наплив от толкова много хора, европейци да търсят начин по този начин да се лекуват. А истина, с какво мляко? Защото с мляко също могат да се върнат билките. Да се върнат. Да. Защото удобно, примерно една животинка, ако се разболее, ще го свърят с мляко, ще го дам да го изпие и тя няма да има проблеми. Примерно, моите меклеми действат като антибиотик също. Стават замазани, като се почне от устната кухина до по целият протежение, включително до ануса. И си казвам, като крем за лице, значи едновременно става за външна употреба, за него пише от Торонто до Симеоново, защото се е наложил. Не? Има вътре 20-30 билки, да речем. Обаче може и да си яде по чайна лъжичка от меклема, чайна лъжичка мед за вкус. Хапва си детето, намазва си гърлото и толкова. Значи, а това сега какво е? Това е един чай за гости. Как за гости? Така се е казано. Вместо вина и ракия, като дойде, може да го черпиме. Къпъфтия се казват англичаните. На чаша чай може да поканиш всеки. Обаче професорката, когато го регистрира, каза да знаеш, че този чай грипа на мъжа ми мина до втория ден. Защо? Аз съм го лекува? Регистрирал като хранителна добавка, но по принцип искам да кажа, че освен
насладите от алкохолите, може да свикне с неслада от чай. Трудно е свикнал българ. А сладък ли е този чай? Този е приятен чай. Подсладен с мед е много приятен. Аз го оставям тук, за да си го пробвате. Много ви благодаря. Всичко оставям, защото аз имам достатъчно. Запаси имам голям. От всяко нещо може да се провери. А вие ли си ги откривате? И си ги берете? Естествено, че аз ги откривам. Аз ми ги откривам много пъти. Да. Но аз ги изработвам и си ги изсада, защото ги култивирам. И си казвам, при такава нужда от средства, България трябва вече да си помисли и официалните власти да отпуснат средства за това. Цели блокове, цели ниви могат да се култивират, да се задоволиме. Не хилядите, а всеки. Богата на билки ли е България, нашата земя? Аз лично смятам, че е на първо място. На първо място? На първо място. Света? Защото в света. Аз съм летец по професия, сигурно знаете. Обикалял съм Европа, Африка и Азия. Обаче най-много съм се кефил, когато идвам от Гърция, все едно напускам пустиня и влизам в един рай. От самолет гледано, България, от кулата насам, представлява една райска градина. И си казвам, тая райска градина сега в България трябва да ходи за дребните парици да си изкарва в Гърция. Значи нещо куца, при нас трябва да се помисли по въпроса, защото България на наша територия може да си изкара много по-лесно тия парички. Само да има кой да го подведе. Хората са работливи. Сега едно последен съвет, специално за този зимния сезон. Да. Сезона на настинките, на грипповете, да. Какво да пием превентивно, защото казахте, че бихте най-много помогли. Аз ще ви кажа като рецепт, аз ще оставя готовите прескрипции. Казвам, стърки корен, ранен лист, лавандула, хвощ, черен оман, невен, омайниче, имел. От всичко това повтарям. Ранен лист е по 20-24 грама, останалите са равни грамажи, по 10-15 грама от всеко. Това се смесва, да се разбърка. Две супени лъжици от него се вари 5-10 минути в 500 мл вода и спива се на три пъти. Това е за укрепване на имунната защита, на стинки и така. Широко спектърно средство. Казвам, че същата рецепта е добра, включително и при диабет. Включително при жлъчно-чернодробни. Покрива целият организъм, няма противно показание. Колко често трябва да пием чай? Ами аз лично смятам, че почти сега зимния сезон винаги трябва да си пиеме чай, защото има приятни чайчета. Но по веднъж ден, има ли възможност да прекалим, например? Ще прекалим, ако правим големи дози. А ако слагаме по една супена лъжица в 500 до 1 литър... Значи внимателно, нали така? Внимателно, но има и други приятни чаеве. Нека да се върнем към приятното. Мащерката, маточината, майораната, след това салвията. Само си представете, че китайците са идвали от Китай до Холандия да я купуват на три пъти по-висока цена, защото са смятали, че който има салвия, това е градинския чай, не може да умре. Да. Дивата салвия се казва склерея или меча стъпка. И това са хора, това са билки, които имат изключително 3-4 пъти ги бера в една и съща билка, е бера в годината. Цъфти 3 до 4 до 5 пъти даже. Са в различните сезони. Казвам, за лятото, за един лятен сезон, да. 4-5 реколта ми дава. Изобилие. Защото това казахте, че зимата и лятото заради това ви посетих. Това се ползва, това се ползва корена, за предпочитане да се вади корена на луната, когато е долу на безлуние. Да. А цвета, само да напомня няколко думи, ползва ли си го, защото влияе върху потенцията. Аха. Да, този цвят. Има специални предавания. Добре, нали ще ни оставите рецептата сега за този сезон? Ние ще качим на нашия сайт. Ами естествено. Добре, благодаря ви за това гостуване. Благодаря и аз.